Управляващия орган на програма «Развитие на човешките ресурси» планира целенасочени инвестиции в Северна България, район, в който има известно изоставане по отношение на икономическото развитие. Най-вероятно през есента ще стартира първата мярка за Северна България, с която ще бъде оказана подкрепа на предприятията, безработните и заетите хора от този регион. Мерките, с които целенасочено ще се подкрепи и Северна България, ще включват традиционни за програма «Развитие на човешките ресурси» дейности, като възможности за обучение и субсидирана заетост. Отново програмата за развитие на човешките ресурси. Очакваме, беше обявена, че ще стартира през есента една мярка, която ще е специално за Северна България, която ще окаже фокусирана подкрепа на работодателите и безработните лица отново чрез субсидирана заетост и обучение. Това всъщност се прави за първи път, ще се направи за първи път, конкретно за част от страната, тази, която е икономически в по-неизгодно положение, да бъдат така реализирани, да бъде реализирана подкрепа чрез финансиране на проекти за обучение и за субсидирана заетост. Оказва се, че оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» е една от най-успешните програми в програмен период 2014-2020 година. С различни мерки са финансирани чрез Европейския социален фонд, е подкрепен всеки пети българин. Над 100 000 заети и безработни са преминали през различни обучения, а повече от 115 000 младежи са включени в обучение, заетост и подкрепа от ментор в първата си работа. Осигурен е достъп до социални услуги за над 125 000 възрастни хора от уязвими групи, а близо 66 000 деца и техните семейства са ползвали услуги за ранно детско развитие. В област Видин са обхванати над 2300 безработни, които са успели да започнат работа. Близо 3300 младежи са получили подкрепа в първите си професионални стъпки. Около 1200 деца са подкрепени с услуги за ранно детско развитие и близо 3300 възрастни хора са ползвали различни социални услуги. Данните бяха изнесени на проведената през месец юни във Видин регионална конференция «Европа на Балканите – общо бъдеще», организирана от Българската телеграфна агенция.